Скандално твърдение разтърси мрежата. Писателката и сценарист Милена Фучеджиева постави под съмнение едно от най-ключовите доказателства около трагедията в хижа Петрохан. Тя коментира прощалното писмо на Ивайло Калушев и е категорична, това писмо не е писано от него. Според Фучеджиева, изказът е студен, неемоционален, дистанциран. Липсва най-естествената дума в подобно писмо – мамо. Вместо лично обращение, текстът звучи като послание към непознати. Виждат се буквални преводи от английски, които издават машинен произход. Изрази като «по-скоро е по-добре» и «направи напук и виж вътре в себе си». Заключението й е тежко. Писмото е манипулация и най-вероятно е създадено от изкуствен интелект. Няколко часа по-късно публикацията изчезва, а въпросът остава: ако това писмо не е истинско, кой го е написал и защо? И с каква цел?